казвам, че диагнозата не е верна, обаче Божието Слово е по-силно от диагнозата. Така че в този смисъл се отричаме от диагноза и взимаме Господната диагноза. Господ е, какво казва той? Йехова Рафа. Господ нашия изцелител. Господ нашият изцелител. Господ спокойно ще ви изцелява. Всеки един демон да те напуска вън на тебе. Нека кажем, всеки един демон да ме напуска в името на Исус. Да напуска мен и моя дом. Всеки един демон. Вън от мен, вън от дома ми, отричам се и разрушавам проклятие върху мен в името на Исус. Всяко проклятие върху мен и моя дом да бъде разрушено в името на Исус. Исус е Господ. Господи Исусе. Благодаря ти за това. Господи Исусе. Брати и сестри, молете се със мене. Не ме гледайте така. Ние сме в война. Кажи, Господи Исусе. Благодаря ти за кръвта. Чрез твоята кръв аз съм освободен. От смъртта. Смъртта няма да нас настигне. В името на Исус. Освободи ме, Господи. Мен и моя дом. В името на Исус. Аз се отричам от смъртта, от всяка диагноза на смърт, от всеки завет на смърт. Отричам се и го разрушавам. Отричам се от тумори, смъртоносни заболявания. В името на Исус. Няма да умра, а ще живея и ще разказвам делата на Господа. Няма да умра, ще живея и ще разказвам делата на Господа. Благодаря ти, Господи. Аз се отричам от болестите. Исус е на себе си. Моите болести. Понесе моите немощи. С неговите рани съм изцелен. Приемам изцеление в името на Исус. Чрез кръвта на Исус. Приемам изцеление. Слагам ръка на болното място и съпознавам на болестта. Вън от мен и не се връщай в мен. Дух на болест вън. Разрушение вън. Немощи вън. В името на Исус. Господи Исусе. Освободи ме. Мен и моя дом.
от всяко чародейство, разрушавам чародейство в името на Исус. Разрушавам чародейство, разрушавам заклинания, клетви, магии, всяка магия с яйца. Разрушавам в името на Исус. Всяка клетва, заклинание, за смърт, разрушение, провал, болести, разводи, женитби, любов, разрушавам ги в името на Исус. Разрушавам всяка магия, чрез храна, чрез питие, разрушавам ги, разрушавам всяка магия, свързана с гроб, с ковчег, с смърт, разрушавам в името на Исус. Разрушавам молитви на зло, молитви на омраза, пророкуване на зло, пророкуване на омраза, разрушавам, одумване, клюкарство, в името на Исус. Разрушавам зли диагнози, в името на Исус. Разрушавам зли връзки, зли душевни връзки, демонични връзки. Разрушавам демонични връзки. Разрушавам наследствени връзки. Чародейства, магии, наследствени, разрушавам в името на Исус. Чрез кръвта на Исус. Разрушавам ги. В името на Исус. Да бъдат вързани всички демони. Чрез кръвта на Исус. Чрез огъня на Святия Дух. Да бъдат вързани всички демони и да бъдат парализирани, арестувани и изгонени в името на Исус. Вън! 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 Да отиват в бездната. Или където Исус ги изпрати. В името на Исус. Махнете се. Не ви искам. В името на Исус. Демони. Вън. Вън от мен. Вън от мен. В името на Исус. На злото в името на Исус. В името на Исус. Нека дигнем ръце и кажем: Боже, благодаря Ти. В името на Исус. Изпълняме със Светия Дух и с огън
Изпълнени със Светия Дух и с огън. Изпълнени Божие. Ела Свети души. Допусни ме и изпълни ме в името на Исус. Благодарим Ти, Господи. Благодаря Ти. И така нека проклятията се разрушат в името на Исуса. А ти си това, какво става с тебе? И аз искам да изпълня. Какво става с тебе? Ела тук да те видим. С тебе, какво има с тебе? Кажи някой насърчително. Кажи някой насърчително дума, сестра. Какво ти има? Насърчително проклятие. Мразя я там, мразя я носи Божието помазание. Ще я убия, мразя я. Мразя я. Дайте я врече на смъртта, тя живее. Мразя я. Как се казваш? Името на Исус. Момиче, да? Тя родина ли те? Съпругата. Тя гледа какво става с този съпруга. Тя така ли е по-близо? Не е така. За първи път не виждаш така. Не си я виждал така до сега. Трябва да видим какво става. Значи ти не си я виждал в такъв вид съпругата. Виж какви неща има в съпругата, които си знам. Я кажи какво всъщност, какво има за съпругата? Не знаеш? Не знаеш това? Просто тя си го каза просто с помазанието на Бога и... Значи в нея има някакви наследствени демони. Просто има, да, окултизъм в рода си. Явно има окултизъм в рода. Ела, как се казва тя? Значи тя е Борислава. Сега ела тук. Ти си много важен, ти си съпруга. Жени ли сте? Сложи ръка върху нея. Кажи, Христос е моята глава. Христос е моята глава. Аз съм глава на жена си. Аз съм глава на жена си. И в името на Исус В името на Исус взимам власт над жена ми имам власт над жена ми и над демоните, и които са в над нея. демоните, които са в нея. Разрушавам това наследствено проклятие. Решавам това наследствено проклятие. Връзвам тези демони Връзвам тези демони и в името на Исус, и в името на Исус, като нейн съпруг заветен, като нейн съпруг заветен, аз заповядвам аз заповядвам на демоните да я напуснат на демоните да я напуснат и да не се връщат в нея и да никога. не се връщат в нея никога и в рода ти до края на в името на Исус. Вън! Вън! Сега той като съпруг, ето сега ви уча тук, как съпруга има власт над съпругата си и може да заповяда на демоните да напускат. Той има повече власт над съпругата си, отколкото аз над нея, защото аз не съм и съпруг, а той е съпруг. И той казва в Библията, че е глава на жена си, а пък Христос е неговата глава. А пък Бог е глава на Христос. Така че той разрушава проклятието върху тебе по бащина линия, по майчина линия, реагира на бащина линия. Дядо е пил кръв от простенурка, да. Кажи в името на Исус. В името на Исус Разрушавам проклятие, жертвоприношение, кръвно жертвоприношение. Разрушавам в името на Исус. Разрушавам проклятие по бащина линия в името на Исус. Много поколения назад. До корена. Да бъдат изкоренени проклятията. Да бъдат разрушени проклятията. Демони, напускайте жена ми. В името на Исус. Веднага. И не се връщайте. Вън! Вън! В името на Исус. Господ те освобождава. Ще имаш нова жена. Нова жена? А? За сина ми, молите се. Два сина ли? Да. Що е много голям, бе?
Ти за сина се сещаш, той състояние за сина се сещаш. Да бъде благословен синът ти, ама на него нищо няма. Той е здрав човек. В името на Исус. Да бъде свободен. И тебе е проблема с всички. Ама Господ го разрушава. И аз сега ти кажи, в името на Исус, аз се отричам от дявола. И вие тук се молете с тази молитва. Сестра, дето викаш ти, молете се с тази молитва. Даже всички да се молят. В името на Исус, аз се отричам от дявола и от всеки завет с дявола и ги разрушавам. В името на Исус разрушавам всички връзки с Сатана, на чародейство, разрушавам ги в името на Исус. Наследствени връзки. Разрушавам в името на Исус. Сключвам завет с едноличния Бог, чрез кръвта на Исус. Господи Исусе, благодаря Ти. Ти си моят освободител. Ти си моят спасител. Освободи ме. Спаси ме. Господи Исусе. Благодаря Ти. Виж как излизат в името на Исус. Продължават да излизат, продължават да излизат в името на Исус.